Здравейте отново! Ние сме тук от Учи забавно с Ива. Аз ви уча на какви интересни неща. Чрез театър, чрез движение, чрез игри. Ние учиме, защото ученето е забавно. Знаете ли, че аз лично рециклирам? Да рециклираш е нещо много важно, защото така пазим околната среда и природата. Така че днес не само, че ще рециклирам някакви стари неща, които тук съм подготвила, а и ще ви науча как това се прави. Защото всички сигурно сте виждали сини, жълти или зелени или някакви други цветове контейнери и се чудите какво ли да сложат там. То пише, но малко е объркващо за хората, които започват в началото да рециклират. Чрез рециклирането помагаме стари предмети да бъдат преобразени в нещо ново. И по този начин няма нужда непрекъснато да се произвеждат и да се правят нови, нови, нови неща. Можем ние всеки ден да направим природата по-чиста и да опазваме околната среда. Да пазим градовете си, да пазим селата си, да пазим всичко около нас чисто. Да започваме! Но, ха! Преди да започна, се чудих, къде ли Ема? Малкото момиченце, което непрекъснато идва с мен тук. Ето я! Ема! Ма какво си направила тук на челото? Погледнете какво си нарисувала. Нека първо да видим какви кофи за боклук има за рециклиране. Във всеки град или държава има различни цветове кофи за боклук. Но тук обикновено имаме стъкло, зелен, един контейнер, който е за стъкло. Имаме жълт, в който се слага пластмаса или метал. Да. Така. Имаме отделно едни сиви кофи, които са за боклука. Да, който... слагате стъкло и така и така. Не, тук това е стъкло, е зелен. Жълт е за пластмаса и метал, боклука и какъв друг материал остана? Имаме тук кофа синя за хартията. Но не забравяйте, че във всеки град или във всяка държава или във всяко село има различни правила за рециклиране. Да. В град София, например, какво имаме като кофи? Синя, жълта и зелена. Но в другите градове имат само зелено и жълто. Да, а без синьо. Без синьо, така че трябва във всеки град, преди да отидете в града, да проверите да. Как се рециклира. Но да започваме да рециклираме. Сега, първото нещо, което имаме е... хартия. Какво е това? Хартия! Точно така! Хартия! Ето това също е хартия. Някои хора има цели организации, цели движения, в които събират капачките отделно, за да могат да бъдат рециклирани отделно, с определена мисия. Може да си ги пазите и рециклирате отделно, събирате и ги носите на събирателния пункт. Но иначе за по-големи неща има правило да затворим шишето, за да не излиза въздуха. Да! И го слагаме в кой кош? Жълтият. Пластмаса и метал. Да. Значи какво рециклираме? Хартия, пластмаса и остана... Какво е това? Дето е стъкло. Стъкло, точно така. Това имаше тук преди един кубък сладолед. Но... има, ако искате, има два варианта. Имаше тук един сладолед. Има два варианта, когато става въпрос за рециклиране. Или да се измие стъклото, за да бъде рециклирано правилно, трябва да се измие хубаво. Да, то трябва винаги да се мие стъклени неща, като са мръсни. Точно така. Иначе ще се компрометира цялото рециклиране. И когато го измиете, важи и за бутилките, никога също да не са счупени. Няма да слагате счупени неща. И го слагате в зеленият контейнер. Но! Виждате ли това? Това е бутилка? Да.
Виждате ли? Да. Не всичко трябва да се рециклира. Хубаво е да се използват отново нещата. И знаете ли какво? Използвай пак вместо да хвърлиш. Това е моето мото. Използвай пак вместо да хвърлиш. Защото това буканче ще си слагам някакви хубави ядки. Като си купувам алешници, орехи, бадеми и мога да си ги слагам тук и винаги да съм и на лесно място. Какво друго може да държиш в това буканче? Фибички. Ластици. Ластици. Добра идея. Така че това е много хубаво буканче и ние ще си го запазим отново. Нали? Да. И така, този начин няма непрекъснато да купуваме нови неща, защото е важно да намалим консумацията на нещата. Ето, паза го. И сега. Имаме пластмаса, жълто стъкло, зелен и синьото е за хартия. А това какво е? Едно... Това е... Да, това е шише, но е метал. Когато е нещо много старо и искаме да го рециклираме, ето има част от него е пластмаса, а другата част му е метална. Къде ще го сложим? В жълтия, защото е пластмаса и метал е заедно. Нали? Да? Готово. Какво слагаме в буклука? Кои неща слагаме в буклука? Да ти покажа. Да. Преди малко изядахме тук едно малко шоколадче. Вредно е, но ядохме. Ето какво имаме едно тиксо, мръсно тиксо, шоколадче. Къде да го сложа това? В буклука, точно така. Всякакви такива неща не могат да бъдат рециклирани. Това важи и за някакви стари платове, които имаме. И ако трябва, ако са вече изхабени, не могат никъде да сложат нито в пластмаса, нито в стъкло, нито в хартия и се слагат в буклука. Ето, това е! По всяко време може да ни пишете, да ни се обадите, да ни кажете какво ви интересува относно рециклирането, опазването на околната среда, защото е много важно. Това е наша мисия. Ние ще правим екопатрул! Да! Така, след малко, дори ще отидем и ще ги изхвърлим в истинските големите кофи за буклук. Да. И рециклираните кошове. Да. На Ема и се пее. Нека да изпеем песента за рециклирането! Йо! Разумно рециклирай и раздели, буклукът и групирай всеки ден. Синьо, жълто и зелено, отделяй всеки сър пред мен. В синя кофа аз изхвърлям всички стари вестници. Жълта кофа аз оставям пластмасови шишенца. В зелената пък слагам стъклени бутилки. Всеки ден използвам пак или рециклира. Разумно рециклири и раздели, буклукът и групири всеки ден. Синьо, жълто и зелено, отделяй всеки сър пред мен. Хвърлям на земята, пазя си буклука. След това го аз изхвърлям в правилния кош. Всички стъклени бутилки заедно събирам, а хартията предавам и я рециклирам. Разумно рециклирам и разделям, буклукът групирам всеки ден. Синьо, жълто и зелено, отделям всеки сър пред мен. Разумно рециклирам и разделям, буклукът групирам всеки ден. Синьо, жълто и зелено, отделям всеки сър пред мен. Ето сега, вече сме тук пред кошовете. Да. С Ема. Нали? Да. И е точно както в песента. Да. Синьо, жълто и зелено. Отделяй всеки стар предмет. Да, те са. Ето го, тук. Какво е това? Хартията къде беше? Тук, точно така. В синият контейнер и това е пластмасата. Къде ще сложим? Ема ще сложи в... Браво! Разумно рециклирай и разделяй, буклукът и групирай всеки ден. В
синьо, жълто и зелено. Отделяй всеки свой предмет. В синя кофа аз си свърлям всички стари вестници. В жълта кофа аз оставям пластмасови шишенца. В зелената пък слагам стъклени бутилки. Всеки ден използвам пак или рециклирам. Рециклирам и разделям. Обувката зробирам всеки ден. Синьо, жълто и зелено. Отделям всеки стар предмет. Хвърляйте на земята никакви бокуци. Защото ние от Еко полиция ще дойдем при вас. Разумно рециклирай и раздели. От лука ти групири всеки ден. В синьо, жълто и зелено. Отделяй всеки стар предмет. Това е краят на нашето предаване за днес. Надявам се да сте успели да научите как да рециклирате. Надявам се малко да сме помогнали за това да опазваме околната среда. Не забравяйте! Синьо, жълто и зелено! Рециклирайте правилно нещата, които консумирате. Пластмасата, хартията, стъклото, всяко нещо си има определено място и го поставяйте на него. Нали така? Защото ние сме тези, които помагаме земята да е чиста, нашата и улици да са чисти и природата да е страхотна. Пазете земята, пазете, рециклирайте и отново ще се видим. Пишете ни, обадете ни се и до нови срещи!